Шанката излязла на разходка. Ето. Сега ще я качим да й дадем да хапне. Тя май трябва едно хапче да пие сега. 4 часа ли беше? 4 часа. Да, 4 часа. Дадем едно хапченце да хапне. Едното око съвсем ръжа. Не се вижда цепка. Кажи, Душко. Тя ушенцата трябва да й почистим, има нещо. Оня ревнивец там. Стига, Кайра. Сега ще се качим горе да едем, после пак ще слезем. Днеска времето е супер. Какво е чудо днеска. Да. Оп, тя май ще иска да си влезе. Тя сама си Или тя се върне, пак се върти така по часовниковата. Някаква уса, мак себе. Да, противна, много противна пчела. Да. Дали не е огладняла търняка? Ми може. Дай, взиме. Ай. Само да опитам дали си гладна. А, ти носиш храна. Ама аз си донесах. Мяу ти пък избяга. Тя хукна на нека. Вчера така по това време обиколи всичко. Значи това е активният период. И тук навили, представте ли това божуче? Рододендрон. Айде. Я виж ме. Виждаш ли? Чувай, усещаш ли го? Стига. Айде вземи си. Май ще си взем. Много тя е гладна. Не знам дали си взе нещо. Трябваше да ги изброя. Май си взе. Така. Много жалко, че нямам още в ръка. Ето най-добрата. Котешка санитарка. Леле Вили. Айде, Шанка, айде още малко. Хъпни си. Той ти се облизаш. Хъпни си, миличка. Ръченци, какво го се затвори съвсем.